Ива и островът на изгубените игри. История за будните деца. Слушай с уши и с въображение. Ива лежеше по корем на дивана и се рисуваше с пръст по въздуха. Навън небето беше толкова сиво, че дори връбчетата бяха спрели да чуроликат. Телефонът ти беше оставен на масата, без дори да й мигне. Приятелите бяха заети, мама работеше, а телевизорът говореше сам на себе си. «Скука!» въздъхна Ива, сякаш самата дума тежеше повече от раница с тухли. Тогава чу шум, едно плёк от шкафа въгъла. Отвори вратичката и оттам излезе малка синя топка. Само че топката мигна. «Ако не искаш да си пленица на скуката, тръгни след мен!» прошепна тя и се търкулна към коридора. Ива мигна 2 пъти. «Или съм поудяла, или това ще е интересно», каза си и я последва. Коридорът се удължи, стените се извиха, а лампите засияха като миниатюрни слънца. В края му се отвори врата, от която лъхна на морски бриз. Ива прекрачи и вече стоеше на пясъчен плаж, а вълните шепнеха стари детски песнички. «Добре дошла на острова на изгубените игри!» извика папагал с пиратска шапка, кацнал на пясъчна кула. «Тук идват всички игри, които децата са забравили!» Ива ахна. В далечината се виждаха въртележки, кули от лего, по-високи от дървета, въжени мостове, кални парзалки и полянки, пълни с хвърчила. Но всичко беше замръзнало, покрито с фин прах. «Какво е станало?» попита тя. «Скуката ни омагьоса», отвърна папагалът. «Ако не я победим, игрите ще изчезнат завинаги». «И какво трябва да направя?» «Да преминеш през 3 изпитания и да внимаваш. Скуката е хитра». Той подаде стара прегъната карта с 3 кръста. Изпитание номер 1. Мостът на забравените истории. Първото място беше мост, направен от страници от книги. Някои бяха откъснати, други празни. Под моста имаше река от разтопен шоколад, по която плуваха гумени патета. Глас отдолу каза: «За да минеш, трябва да разкажеш история, която никога не си чувала». Ива седна на първата дъска и затвори очи. Имало едно време една котка, която станала кмет на малко градче. Вместо данъци събирала риба, започна тя. Докато говореше, страниците под краката изсветеха и мостът растеше напред. Когато стигна края, реката отдолу се разсмя с бълбукане. Изпитание номер 2. Гигантският пъзел. Следващото изпитание беше поле с 50 огромни парчета пъзел, всяко голямо колкото врата. Оценките се чу глас: «Няма да успееш. Прекалено е трудно». Скуката се прокрадваше в ума й, но Ива започна да пее песен и да танцува между парчетата. Всяка стъпка и песен караше пъзела да щраква на мястото си. Колкото повече се забавляваше, толкова по-бързо картината се появяваше. Огромно поле с деца, които играят на дама и народна топка. Изпитание номер 3. Сърцето на острова. В центъра на острова стоеше огромна златна топка, поставена в кутия с 3 ключалки. Папагалът ти прошепна: «Тя ще се отвори само ако си спомниш любимата си игра и я изиграеш». Ива се замисли. После скочи, начерта с пръст във въздуха въображаем ластик и започна да прескача. 1, 2, 3. Всяка стъпка отваряше по една ключалка. Когато последната падна, топката светна толкова силно, че целият остров оживя. Въртележките се завъртяха, хвърчилата полетяха, а смехът се върна. Папагалът кацна на рамото й. «Победи скуката, защото не забрави да играеш. Вземи този ключ, той ще те връща тук винаги, когато светът ти стане твърде сив». Ива намигна и отвори врата зад себе си. Озова се отново на дивана, а навън дъждът вече беше спрял. В ръката си държеше малък златен ключ
и някак и се струваше, че папагалът от прозореца й намигна. Край.